Дами и господа, Гарфилд и приятели! We're ready to party! I hope you bring lots of spaghetti. Come on in, come to the place where fun never ends. Come on in, it's fun party with Garfield and friends. Dancing, fiesta, romancing, siesta, samba, la bamba. Ay caramba, disguises, surprises, and pies up, all sizes. Come on in, come to the place where fun never ends. Come on in, it's fun party with Garfield and friends. Come on in, it's fun party with Garfield and friends. Гарфилд и приятели. И внимавайте, накрая ще има изпит. Съдебна грешка. Имаме боровинков пай и сладолед за 10 пуки. Ето ти пая, Гарфилд. Трябва да взема ли си? Закъснявам. Тук няма сладолед. Трябваше да има сладолед. Арбакъл, забрави сладоледа! Обслужването тук става все по-лошо. Ако очаква бакшиш, много ще се изненада. Моят пай, моят боровинков пай. Кой може да го е изял? Ти през всичките тези години се преструваш на плюшена играчка и може да си откраднал пая ми. Не си ти. Не е с това невинно лице. О, да. Котката ще ни погне всеки момент, Елмо. Остави това на мен, Фърд. Измислил съм всичко. Просто размажи тези боровинки по гърба ми. Не знам как това ще попречи на котката да ни пипне. Здравей, кученце. Има ли някой вкъщи? Хей, гъдъл ме. Елмо, котката идва. Оди, ти ли ми взе боровинковия пай? Изплези се. Както подозирах. Син е. Крадец на боровинков пай. Този път много загази Оди. Хайде, ще претърсим леглото ти. Добре, какво е това? Точно така, това е голяма чиния за пай. Но не коя да е голяма чиния за пай, това е моята чиния за пай. Ще те накажа. Но как? Сетих се. Може да те накарам да гледаш шах по телевизията. Не, това е много жестоко и необичайно. Правосъдната система. Искаш процес? Да. Добре, ще проведем честен, неподправен и безпристрастен процес. Тогава ще те обявим за виновен. Благодаря, че се съгласи да си съдя, Флойд. Бих направил всичко, за да съм шоуто повече от веднъж в сезона. Намерих дори съдебни заседатели. Съжалявам. Заповядайте в съдебната ложа. Слушайте! Заседанието започва! Почитаемият Флойд Мишока председателства. Ваша чест, смятам да докажа, че това куче съзнателно и при липса на сладолед лако му погълна моя боровинков пай. Бих искал да повикам първия си свидетел, ако позволите. Котето Нермал. Моля, представете се. Котето Нермал. Професията ви? Аз съм най-сладкото коте на света. Нермал, защо казваш това? Трябваше, Гарфилд. Дал съм клетва. Къде бяхте вечерта на 23 август? Какво знаете за диамантът Клопман? Къде скрихте ръкавиците? Откъде знаете, че графинята не яде наденички? Кога е била войната от 1812? Кой сложи бомбата в бомба? Тя е бомба. Как се отравахте от тялото? Професионално ли се занимавате с обесване? Не мога повече. Аз го направих. Аз бях. Признавам.
Ваша чест, възразявам. Срещу какво? Срещу последното действие на свидетеля. Ако съдът позволи, Съдът е развънуван, продължавайте. бих искал да повикам някой, който всъщност е присъствал на престъплението. Викам мечката Пуки. Горкият Оди. Сигурно ще го изгорят на стола или ще го вият с вестник. Толкова си умен, Елмо. Това глупаво куче ще поеме вината. Боровинковият пай беше страхотен, нали? О, какво невъобразимо лошо нещо се случва на горкия Оди. Ако не си видял Оди да краде пая ми, моля те, кажи го. Мисля, че това показва всичко. Оди е бил хванат с мръсни ръце и син език да краде пая ми. Оди, трябва да ти кажа нещо. Ваша чест, крадецът на пай ще избяга. Може би утре ще можем да откраднем малко вафли и да набедим котето. Онова отвратително сладкото. Оди, ела и слушай процеса като добро виновно кученце. Оди, ще си платиш за това. Това глупаво куче никога няма да ни намери тук. Да видим. Чини, консерви, кърпи, котешка храна, котешка храна, котешка храна, котешка храна, котешка храна. Ето, кучешка храна. Добре, кученце, арестуван си. Престъплението, кражба на пай, е много сериозно. Имаме и опит за бягство, съпротива при арест, бясно тичане из кухнята. Гарфилд, виж! Познавам тези типове. Това са Елмо и Фърт. Езиците им са сини. Те ли откраднаха пая ми? Не е ли, Оди? Да. Дами и господа, съдебни заседатели, взехте ли решение за Оди? Невинен! Относно Елмо и Фърт. Виновни! Елмо и Фърт, осъждам ви на 5 дни в консерва. Оди, извинявам се. Ти беше невинен. Аз сгреших и съжалявам. Но все пак ще го арестувам за незаконна употреба на мокър език. Отново Гарфилд. Много добре, Гарфилд. Можеш да вземеш пържолата ми, знам. Винаги търся обожанието на домашния любимец. История с яйца. Много е трудно да се поправи трактор. Ще си почина и ще отида да се гмурна в моята хубава хладна дупка, пълна с дехлорирана кал. Какво стана? Къде ми е калта? Това е пощата от феновете ни, Орсън. Всички хора питат за шоуто. О, не! Помощ! Помощ! Това е ужасно! Това е отвратително! Помощ! Помощ! Уейт, какво толкова страшно има в това писмо? Скъпи Уейт, вярно ли е, че те страх от всичко? Уейт, какво те изплаши в това писмо? Боя се, че е прав. Повечето хора задават същия въпрос. Какво наистина му е на яйцето? Яйцето? Говорят за Шелдън. Историята на Шелдън започва, когато той и брат му са били яйца. Ретроспекция. Дубъл първи.
Отрежи кинопрегледа. Благодаря. Тяхната майка ги е изоставила и те били просто две изгубени яйца. Боже, чуди се какво ли сме? Ние сме яйца, глупчо. Не, чуди се дали сме алигаторски яйца или динозавърски или от кокошка. Дано не сме от кокошка. Защо не? Алергичен съм към перушина. Това беше когато ги намерих. Боже, бедните малки яйца. Няма кой да седне върху вас и да ви мъти. Предполагам, че ще трябва аз да го направя. Беше малко неудобно. Прасе да мъти яйца. Прасето Орсън имаше ферма. Ия-ия-о. В тази ферма имаше един много хубав петел. Ия-ия-о. Сладкият рой тук и сладкият рой там. Тук рой, там рой, рой навсякъде. О, Боже. Рой, не се кикоти. Ако чуя само един кикот, нашето приятелство е свършено. Един момент, моля. Трябва да се смея. Защо Орсън, приятелю? Никога не бих ти се присмивал. Да. Няколко дни седях върху яйцата. Не възразявам да ви кажа, че беше малко досадно. Гледай си работата. И когато най-после си помислих, че не мога повече да стоя върху тези яйца, се случи нещо. Това беше мигът, заради който си заслужаваше всичко това. Първото яйце започна да се пропуква и тогава се роди едно пиле. После другото яйце започна да се клати и почти се роди, но не цялото. Мамо! Първото родено кръстих Букър, защото обичам книгите. Второто нарекох Шелдън, защото... Не е ли очевидно? Шелдън беше чел вестници преди да се роди. Не ме питайте откъде ги вземаше. Той реши, че ще се чувства по-щастлив да остане в черупката. Яйце! Яйце с крака! Помощ! Помощ! Яйца с крака! Тук е мястото да кажем, че да живееш в черупка си имаше своите недостатъци. Здравей, Шелдън. Дръж топката, човече. Това е един от тях. Но има и много по-лоши. Сега искам да останете с другите пилета. Не ходете никъде сами. Наоколо броди една девестулка. Здравейте, приятели! Не искаме да играем с теб. Да, освен това ти не си пиле, ти си яйце. Яйце! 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 Махай се! Не съм яйце, аз съм пиле. Само, че се намирам отвътре. Но щом не искате да играете с мен, и аз не искам да играя с вас. Ходещо яйце! И така, въпреки моето предупреждение, Шелдън тръгна на разходка съвсем сам. Това не беше най-умното нещо, което е правил. Няколко минути по-късно Букър се върна от кратка разходка и попита. Ей, къде е брат ми? Искаш да кажеш яйцето? Казахме му да се маха. Защо седи в тази черупка? Замина си сам. Сам? Но наоколо има невестулка. Трябва да го намерим. Шелдън толкова много се самосъжаляваше. Това е ужасно. По-лошо е, отколкото онзи път, когато унази жени се опитаха да ми свалят гащите. Невестулката беше зад него. Обикновено не намирам толкова свежи пилета. Да се разпръснем. Трябва да тръгна насам. Не трябваше да го наричаш яйце. Той е яйце. Да, каква е ползата от него? Тези пилета са по-добри. Те не трябва да бъдат скубани. Тогава Шелдън беше наоколо. Помощ! Помощ! За щастие, през черупката се чува добре. Спрете да се гърчите. Престанете. Така е по-трудно да ви ям. Невестулката си помисли, че ще си хапне пилешка вечеря. Но не беше предвидил Шелдън. Усни, приятелите ми! И какво ще направиш? Ти си просто едно яйце.
Да! Можете да се върнете, приятели. Няма да ви безпокоя повече. Наоколо няма да се мутаят никакви яйца. Ето така, пилетата от двора научиха, че яйцето просто е отвън на пилето. И никой повече не се присмя на Шелдън. Надявам се, че това отговаря на въпроса ви. Приятели, ако не мога да си взема канавана, ще си взема нещата и ще отида да работя върху трактора. Както кажеш, Орс. Леле, колко много писма. Но се чудя, какво са направили с кълта ми. Момчета, какво стана с кълта, а? Какво питаше Орсън? Няма значение. Магазин на Мания. Преди да се приберем, момчета, трябва да се отбия до магазина и да взема някои неща. Ще отидем до магазина на Грамс. Той винаги има всичко. Но никога не е достатъчно. Съжалявам, Грамс, не ми стигат 82 цента. Няма нищо, госпожо Кастилети. Можете да ми платите следващия път. Господин Арбъкъл, най-добрият ми клиент. Спасен съм. Здравей, Грамс. Никога не съм виждал магазинът ти толкова празен. Да, заради онзи супермаркет чудовище, който откриха отсреща. Отнемат ми най-добрите клиенти. За това трябва да се откажеш и да ми продадеш всичко. Махайте се от магазина ми, господин Багет. Няма да ви продам нищо и това е. Ще продадеш. След това ще мога да срина тази старина и да отворя още място за големия супермаркет. Кажи, приятел, искаш ли да получиш тройна промоция? Тройна промоция? Промоция на седмицата. Промоция на седмицата? И томболи с големи парични награди. Томболи с големи парични награди? Как? Къде? Кога? Просто пазарувай в гигантския магазин. Да, трябва да пазарувам там. Ей, чакай ни. Имам малък списък с разни неща. Не пазарувайте там. При мен са най-добрите стоки. Най-хубавото месо. Имаме най-добрите сърчица от сметана и йогурт. Не купувам сърчица от йогурт. И какво? Това е най-добрата покупка. Тогава може би ще купя дозина. Добре, ще караме по списъка. Първо, аншуа, ябълки, праскови, артишок, аспарагос с астрономически количества. Старомодният магазин от среща на улицата ще фалира за нула време. Чакай малко. Количката, която онази жена бута. Колелцата й не са извити. Ние извиваме колелцата, за да може количките да се движат близо до рафтовете и бебетата да сграбчват разни неща. Съжалявам, господин Багет. Какво е това? Разумно високите цени са на лесни за достигане места. Тук слагате стоките, които искате хората да не могат да стигнат. Слагате най-надутите цени долу, където са удобни за вземане. Сега оправи това, докато видя новия си клиент. Зеле, моркови, кейк, запетайка, моркови, кейк, запетайка, шоколад, кейк, запетайка. Оди, потърси ми малко брашно. Добре. Боже, много от тези цени изглеждат по-високи, но ще получавам по-тройна промоция всяка седмица, седмичната промоция и награди. Колелцата на тази количка изглеждат извити. А този магазин е толкова голям, че не мога да намеря нищо. Извинете, ще ми кажете ли къде да намеря супа в консерва? Щам 99, обръщате наляво и вървите 5 км до сливите. После надясно. Брашно ли търсиш, кученце? Да. 200 килограмовите чували са отдолу, 100 килограмовите са по средата, а тези от 1 килограм са отгоре. Харесва ми компютърното четене на цените. Никой не разбира колко пари му взимаме. Виж това. $20 за консерва с грах. 26 за картофи. Купувачите никога не разбират. Колко струват крушите? 25 цента всяка. Виж това. Внимание, клиенти!
Имаме промоция на крушите. Всяка само за 25 цента. Хората плащат всичко, ако им кажеш, че е промоция. Господин Багицер, на стелаж 180 има едно куче. Това не са кучешки стоки. Ще оправя това. Ти там, кучето! Слез оттам веднага! Спрете това куче! Това не е супа, това е полинезийска храна. Сигурно съм направил грешен завой. Спрете това куче! Оди е в беда. Ще ни изхвърлят от тук, а сме стигнали само до сиренето. Не се тревожи, Оди, пристига помощ. О, виж, специално за кученцето. Нямаше да си толкова щастлив, ако знаеше, че не мога да спра това. Ще минем напряко през плодовете. Хайде, кученце, яж банани. Бързо. Трябва да се махнем от тук, Оди. Имаме по-малко от 10 стоки и можем да използваме експресната каса. Какво става тук? Твоите животни направиха на нищо магазина ми. Ще ми платиш всеки цент. Ти вече си взел всичко. 1 лира за говеждо филе. Цените ти са много високи. Разбира се, че са високи, но хората са достатъчно глупави, за да ги платят. Затова искам да извадя онзи малък магазин от бизнеса. Неговите цени са на половината на нашите. Затова ми е толкова трудно да му издърпам клиентите. Освен това, той има наистина прясно месо, зеленчуци и... Къде отивате, бе, хора? Защо не купувате? А мислил ли си някога за скоростна кариера в забързания свят на рекламата? Няма клиенти. Трябва да продам мястото. Не затваряй, Грампс. Вие ли направихте това, господин Арбакъл? Гарфилд заслужава повечето похвали. Така е. Върнете се! Върнете се! Ще ти дам четворни промоции. Още награди. Дори ще заредя с прясно месо. Ти спаси магазина ми, Гарфилд. Вземи си каквото искаш. Безплатно. Безплатно. Ще взема малко от това и малко от това, всичко това и малко от това и всичкото от това и малко от това. Може би ще да е по-евтино да напусна бизнеса. Гледахте епизод от анимационния филм «Гарфилд и приятели». Преводач Дина Колева. Тон режисьор Ангел Топорчев. Режисьор на дублажа Мария Ана Саво. Ролите озвучиха актьорите Марияна Лечева, Живко Джуранов, Явор Карайванов.